Доволството и недоволството се дължат на желанията. Колкото по-малки желания има човек, толкова е по-доволен. Да бъде човек доволен от живота си, това значи да цени всичко, което му е дадено. Благодарността е един особен род лъчиста енергия, която човек отправя към разумния свят. В замяна на тази материя, разумният свят изпраща духовна светлина, която осветява пътя му.